The range of pellet stoves includes two models with different power outputs. Пелетна камина 8,5 кВт е предназначена за отопляване на площ от 70 квадратни метра. Пелетна камина 12,5 кВт е предназначена за отопляване на площ от 100 квадратни метра. Пелетни камини Calor се предлагат в следните цветове: червено-бордо, кремов пясъчен и черен. Всеки детайл е така изработен, за да може камината да се почиства максимално лесно. Почистване на горивната камера. Почистване на пепелника. Почистване за премахване на саждите. Почистване на стъклото. Тези специални действия са нужни, за да се запази перфектното състояние на камината. The steel hearth has walls which act as a thermal flywheel, ensuring maximum heating power. A probe Датчик, следящ температурата на контейнера. to continuously check the temperature and protect against auto-combustion. The fan, which pushes the heated air out of the stove, Използваният вентилатор е клас H. operate perfectly in high temperatures. A mechanical manostat Регулатор за налягането, който изключва, когато изчезне налягането в изхода на камината. A probe records the exhaust temperature. Камината има защита за максимална температура на изгорелите газове. Flue gas is almost cold upon dispersal. The electronic circuit, which regulates the heat output and operation program, is positioned on a handy stowaway panel to make maintenance operations easier. Besides its undeniable functional and aesthetic Освен доказаните качества, пелетна камина Calor притежава и следните предимства. Автоматична, безопасна, програмиране както пожелаете. Дисплея е ясен за виждане, поставен в горната част на камината и може да се използва за по-лесна връзка с камината. Това е копчето за включване и изключване. on and off manually. Триъгълниците отляво намаляват или увеличават температурата. Increase the temperature. These two triangles on the right Триъгълниците вдясно регулират мощността на камината. power of the stove. The regulation of temperature Пелетната камина може да се управлява посредством дистанционно управление. the button labeled Бутона, наименуван Set, позволява на потребителя при запалване на камината да я нагласи според желанието. the central digital display Дисплея комуникира с потребителя от включването до изключването на камината. shutdown. Нека погледнем и обясним на елементарен език действието на камината. Когато включиме камината в контакта, се появява Off. Together with the current time. След кратък момент се появява съобщение ускорение на вентилатора, показващо, че камината е започнала да работи. Превентилация и изхвърляне на мръсните газове. След една минута се появява съобщение за зареждане на пелетите. Indicating the heating and pellet loading phase. Когато пелетите са поставени в камината, в горния десен ъгъл светва зелена светлина на дисплея. Когато на дисплея се появи съобщение Fire, той индикира последната фаза на горене. Съобщение On показва, че започва запалителният процес. After a few minutes, След няколко минути то се появява в горната лява част на дисплея. Долният дисплей ще покаже текущата температура и ще светне зелена лампа отляво, когато отделянето на газовете започне. when the flue gas exhaust is active. Когато желаната температура е достигната, на дисплея ще се появи съобщение Eco, което означава, че камината е в модел на икономична функция. The
Пелетна камина Calor може да продължава да комуникира с потребителя чрез дистанционното и спрямо седмичната програма. Програмирането се изпълнява чрез следване на следната процедура. Натиснете бутона Set два пъти. Следният текст ще се покаже за конкретна опция. Увеличаване и намаляване на температурата на камината ще помогнат на потребителите да разгледат опциите на камината. Подготовката за седмицата не трябва да е една и съща всеки ден. Камината е направена така, за да може да работи и оперира през различно време в различни дни. UT01 за нагласяне на текущия ден от седмицата. Ден първи – понеделник, ден втори – вторник, ден трети – сряда, ден четвърти – четвъртък, ден пети – петък, ден шести – събота, ден седми – неделя. UT02 за да нагласите желаният от вас час. UT03 за на настоящите минути. UT04 да се използва само от лицензиран техник. Две времеви функции са възможни. Първата е от 7 до 10 часа, а втората от 17 до 23 часа. Потребителят може да използва различни времеви функции за различни дни. UT05 за определяне кога започва първото запалване. UT06 за определяне изгасването на камината. UT07 индикира дните, в които първата времева функция се прилага. UT08 да определя дните, в които започва второто запалване. UT09 да определя изгасването на камината във втората времева функция. UT10 дните, в които втората времева функция се прилага. Програмата се потвърждава с натискане копчето за запалване на камината. Камината е конструирана спрямо европейски стандарт EN 14785. Управление на камината. До сега прегледахме камината от външна гледна точка. Нека погледнем как работи пелетната камина. Нека проследим пътя на пелетата. Контейнера на пелетна камина 8,5 кВт е съвместимо с 15 кг. Контейнера на пелетна камина 12,5 кВт е съвместимо с 25 кг. Придвижването на пелетите става с шнек. Докато работи, камината непрекъснато комуникира с потребителя, като описва всяко свое действие. Докато се зареждат, пелетите в горния десен ъгъл на дисплея свети зелена светлина. Ignition is carried out with an electronic trigger, eliminating the need for matches or firelighters. Запалването се извършва чрез електрическа запалка. Запалването става посредством въздух, който се взима от задната част на камината и се подава към пелетите, позволявайки им да се запалят. Once combustion has started in the combustion chamber, the air heats up. A fan then pushes the air towards the stainless steel tubing of the heat exchanger, which absorbs as much heat energy as possible. След запалването, вентилатора за изгорели газове започва да ги изхвърля. Изгорелите газове излизат през тръбата и се изхвърлят извън сградата.
The stove constantly checks the exhaust temperature. The lower the exhaust temperature, the better the stove, since it is able to hold the hot flue gas inside for as long as possible, discharging it when it is cold and thus fully exploiting the combustion heat. Зелената светлина, появяваща се на дисплея в долната лява част, показва, че работи системата за изхвърляне на изгорелите газове. Когато стъклото на камината е почистено, потребителят може да се наслаждава на огъня. По време на работа на камината, пепелта пада в пепелника и в зависимост от качеството на пелетите, зависи честотата на почистване на пепелника. The volume of ash produced by the combustion is only about 1% of the pellets burned, assuming that the pellets in question are of high quality. For this reason, as well as for performance motives, the exclusive use of high-quality pellets is advisable. Honey, honey, I'm honey, honey, honey. Sit down, give me your hand. I'm gonna tell you the future. The heat produced by the stove. В пелетна каминна калор е предвидена система за увлажняване на въздуха. It is advisable to use the special water basin in order to maintain optimum humidity. По време на работа на камината, водата се изпарява от контейнера, разположен в горната част на камината.